Джон Рамирес израснал в Бронкс, където роднините му практикували сантерия. В семейството на баща ми имаше вещици и магьосници. Баща ми беше дълбоко в сантерия и спиритуализъм. Джон копнел за взаимоотношения със своя баща, но срещал само насилие. Нямаше любов, състрадание. Гледахме как бие майка ни вкъщи. Повечето пъти се връщаше пиян. Изискваше, все искаше нещо. Ако не ставаше както той иска, побесняваше. Обиждаше. Тапак, глупак. Няма да излезе нищо от теб. Такива неща. Аз стоях до вратата, за да видя какво е намислил. Чаках да видя дали ще има схватка. Баща ми беше лош. Той бе свързан с демоните. Занимаваше се с спиритуализъм. Майката на Джон също била под влияние на сантерия. Лелята предложила да заведат Джон да му гледат на карти Таро. Жената с картите каза, че имам 30 дни за церемония или ще ослепея. Майка ми не искаше нещо лошо да се случи с сина и я направи. Вързаха ми очите, изкъпаха ме с билки и започнаха да пеят и викат 5 главни демона от сантерия. От този момент животът на Джон се променил. Цялата ми личност, всичко, в което вярвах като малък, го нямаше. Почувствах сякаш някой взе черно одеяло и го сложи върху мен духовно. Започнах да отговарям на родителите си, отговарях и на демоните. Въвличането на Джон в сантерия бързо се задълбочавало. Обучаваха ме в спиритуализма, поклонници на дявола от висок ранг. Тайно се промъквах на погребения, като познат на починалия. Исках да купя душата му, да я сложа на друг и той да умре по същия начин. Когато на улицата убиваха дилъри на дрога, изтичвах и вземах кръв, за да я използвам за магии. За пръв път в живота си Джон се почувствал силен и уважаван. Хората знаеха, че имах сила, с която трябва да се съобразяват. Като малък не ме зачитаха. Сега имах власт и сила, с които можех да правя каквото поискам. Когато бил на 13 години, баща му бил убит в едно сбиване в бар. Джон дал слава на дявола, че облегчил страданието на майка му. Ставах в 5 сутринта и виках към Бога: "Помогни на майка ми." И нямаше отговор. Но дяволът се появи, защото уби баща ми. Вярвам, че дяволът казваше: "Никой не те обича, освен мен. Баща ти не можа да се грижи за теб, но аз мога." Дяволът ми казваше: "Ще ти дам всичко, което поискаш. Само искай." Джон казва, че Сатана станал бащата, който не е имал. Джон му бил посветен. Палех свещи, плюех алкохол, изпусках цигарен дим. Това значеше сила. Ако нямах пари за петел, се режех, използвах моята кръв и я изливах. Цялата атмосфера на стаята се променяше. И ти знаеш, че има някой. Щом го усетиш, трябва да го извикаш като член от семейството. "Татко, аз съм тук. Какво искаш да направя?" С течение на времето Джон практикувал уменията си и извън апартамента си. Насочвал се особено към християните. В клубовете се оглеждах за християни. Знаех, че в клуба си на територията на дявола. Знаех, че ако вляза и изпия 1-2 бири с някой християнин и му кажа: "Слушай, имам да ти кажа нещо", и той ми отвърне: "Какво ще ми кажеш?", той вече отворил вратата за мен. Накрая Джон станал първосвещеник на Пало Майомби, форма на африкански спиритуализъм. Когато станал по-силен, Джон приел воюването на сериозно. Дяволът ми каза, че трябва да ходя из квартала в духовния свят, за да го умаломощя в естествения. Каквото убиеш в духовния свят, можеш да убиеш и в естествения. Оставях тялото си у дома и чрез астрална проекция отивах в различни селища, области, щати, страни. И като летях над квартал, изговарях проклятия, говорех неща, които исках да се случат там. Понякога отивах и виждах група хора на ъгъла да се молят, като се държат за ръце с наведени глави и се молят усърдно. Нищо не ставаше там. Той беше осветен и благословен чрез молитвата. Не можех да го пипна. Но в други квартали беше време за купон. По това време Джон срещнал едно момиче, което го заинтересувало. Казах си: "Ще й обърна внимание, хубава е. Тя ме покани на църква."
Тя поканила Джон да се срещне с родителите й, които му говорили за Исус. Те имаха Библия. Казаха ми: "Хей, искаме да ти споделим." Казвах и: "Не мога да идвам у вас, родителите ти са луди. Нека поне да хапна и после ще ми кажеш за Исус." После отивах на поклонение в дяволската църква и убивах животни по цяла нощ. След това отивах да я видя без да знае. За Джон християните били забавни и безобидни. Нашата система беше различна от тяхната. При тях има само целувки, алелуя, обичаме те. Продължих да ходя на църква заради нея, но не бих оставил хората, на които бях посветен. Една неделя сутрин пасторът призовал за покаяние. Джон излязъл, но нямал представа какво ще се случи. Казах си: "Дяволът не може да ме докосне тук, пред пастора съм защитен." И изведнъж Бях обладан. Хванах го за гърлото и го вдигнах във въздуха. Казах: "Дойдох за теб." Излязоха едни големи мъже и се опитаха да ме сграбчат, а аз хвърлях хората като парцалени кукли и след това около 200 души скочиха и вдигнаха ръце в духовно воюване за човек, който искаше да ги убие. Видях Божията сила в църквата. Един от тях говореше в ухото ми: "Кажи: Исус е Господ! Кажи: Исус е Господ! Кажи го, кажи го!" Не можех да си отворя устата. Изведнъж казах: "Исус е Господ!" И дяволът ме напусна. Джон се засрамил заради изблика на агресия и не знаел какво следва. Един от презвитарите му се обадил след няколко дни. Той ми каза: "Исус иска да ти дам това." Даде ми една тениска с надпис: "Ти си войн за Христос." Някой да дойде и да ми каже: "Това е подарък от Христос, защото те обича." Невероятно е. Не можех да повярвам, че Исус ме обича. Аз се бях посветил на тъмнината. Бях посветен на демоните, на дявола и живеех между два свята. Една нощ Джон решил да прекрати борбата между двата свята, както той знаел. Казах си: "Господ Исус не може да ме приеме. Дяволът също. Най-добрият изход е самоубийство." В невежеството си за мой срам бях отишъл твърде далече. Бях духовно изцеден. Много изцеден. Джон не знаел как да се моли, но започнал да говори на Бога. Не знам как те наричат, Исусе, но както и да те наричат в църквата, никога не съм те харесвал. Нямал съм нищо общо с теб. Мразя те. Не искам да съм с теб. Не искам да съм християнин. Отказвам се от теб. Ако това ще те махне от мен, ще се покланям на дявола, докато умра. И прошепнах: "Ако си по-голям от Бога, на който служа, открий ми се тази вечер или ме остави." Джон заспал и сънувал, че е в метрото. Влакът беше пълен с хора и лицата им бяха изтощени. Ние отивахме на някакво лошо място. Влакът вървеше по-бързо от светлината. Имаше една жена, облечена елегантно, и започна да ми говори на демонични езици, които разбирах. Тя каза: "Предател, ти ни напускаш." Аз се опитах да отида в средата на влака, всред хората, за да не ме стигне. Но вратите се отвориха и паднах в ада. Джон излязъл от метрото и влязъл в тъмнината. Докато минавах през тунелите на ада, топлината не такава, каквато чувстваме на земята. Тя те сграбчва. Има въжета от страх около теб. Надеждата изчезва. И като стигнах до някъде в тунела, дяволът излезе. Не бях го виждал толкова голям и силен и ми каза: "Аз съм с теб откакто беше на 9 години и ти бях баща. Дадох ти всичко." Той каза: "Ако те задържа тук, няма да се събудиш горе, което значи и на земята." После каза: "Ти ми принадлежиш и няма да си тръгнеш. Знаеш прекалено много тайни за религията ми." Когато се опита да ме сграбчи, за да ме задуши, в ръцете ми се появи кръст. Не можах да разбера как се появи кръст в ръката ми. Никога не съм искал кръст. Насочих го срещу дявола. Той се почувства безпомощен, сякаш беше бебе. Без сила в подножието на кръста. Когато Джон се събудил, бил нов човек. Знаех, че Исус е Господ. Коленичих пред кръста. И Исус дойде в живота ми. Взех лист хартия
и написах «Слуга и роб на Исус Христос. Ще ти служа до края на живота си». Джон изхвърлил всичките си магьоснически принадлежности, но битката не била свършила. Той имал духовна атака всяка нощ, цял месец. През нощта чувствах, че някой се вмъква в стаята. Обръщах се и понякога го виждах при мен. Или когато заспивах, усещах чужди ръце да ме сграбчват за гърлото и се опитват да разкъсат и да извадят душата ми от тялото. Понякога ме хващаха за краката и леглото се друсаше. Те ме хвърляха заедно с леглото и стигах чак до тавана. Не можех да дишам или да извикам, не можех да говоря. Сякаш се задушавах. Усещах, че искаха да ми вземат живота. Опитвах се да извикам Исус, но думите не излизаха. Накрая казах: Исусе, помогни ми, спаси ме. И те си отиваха. Джон не разбирал защо Бог позволявал тези нощни борби. Попитах Господа, защо позволяваш това да ми се случва, защо е този тормоз, това насилие над мен. Аз ти дадох живота си. Казах ти, че ще ти служа. Той ми каза: исках да знам колко ме обичаш, колко можеш да ми се довериш. След това не се появи никакъв дявол в дома ми. Джон казва, че би дал всичко за това, което е намерил в Христос. В продължение на 25 години можех да направя всичко за всеки навсякъде. Всичко това считам за глупост в сравнение с Христос. Той е моят номер едно. Въздухът, който дишам. Той върви с мен. Чувам звука на гласа му в ухото си. Днес Джон споделя Евангелието с всеки, когото срещне. Написал е книга за преживяванията си от котела на дявола. В Христос съм победител. Имам мир. Вече не чувствам празнота. Удовлетворен съм. Имам цел и съдба. И всичко това е защото казах да на кръста. Сега съм евангелизатор за царството на светлината, а не за тъмнината. Разкривам тъмната страна на Яве при всеки удобен случай. Не трябва да умирате в греховете си. Не трябва да проливате кръвта си, като в Пало Майомбе. Исус проля кръвта си за вас. Тази кръв от кръста е скъпоценна.